Бесарабската степ, с ширналите се обработени полета и градини, изпълнени с бумтежа на машините и човешкия глъч, е богат и плодороден край. Този, който сега я посещава за първи път, трудно може да повярва, че е била дива, пустинна, необработена земя до края на 18 век. Буджакът, югоизточният ъгъл на Бесарабия, било основното място за живеене на ногайските татари. След руско-турските войни в 1806 и 12 и 1828 и 29 години той става предмет на масово преселване на българи, гагаузи, отчасти албанци от старите български земи, изнемогващи под ядъгана на азиатските османлии. Сърлък, затънтено място, са наричали земите, на които е разположено днескашното село Червоноармейское, Болградски район. На този сърлък се намирал кръстопът с буен извор. Тук керваните от всички посоки спирали на почивка. Бежанците пристигали по различни причини, но всичките били смели и горди хора, не търпели турските издевателства. Нашите деда, прадеда, значи, който дошъл, дядо Пеню, и имал брат Иванчо. И този Иванчо и дядо Пеню отиват в Земъска, имали си лесок, тъй, своя. Като отиват, там един турчин реже от тейната гора дървета. Реже ти казват, за ко режете нашите дървета? Нашата права, ние сме турци. Излясне да режи ко, а сега ще ви насека. Той турчина. Тъй лети, го хващат, го нарязват и го турят в санката. И нашибат коня и отива. Коня си отива дома. И ти си отиват дома. Ам тук, нали, кръв станало такози. Ти турци по тяло бележки отиват на това гора. Чия е тази гора? Чия е тази гора? На нашия дядо. И местят се как да ги убият. Ам ти дойдете се наместят една вечер там две, то отива от тяло, то мой дядо, прадядо. Отива, ама имали едно като проволка при портичката. Трябва да дръпнеш тази проволка, че у къщи има чанче. Тогава ти изляват. Ам той не дръпнал нещо, отива прямо. Отива ти съветват как да идат да го убият. Дядо Пеню, дядо Иван. И той, като влява, да не се бутат от място. И вземат ги насякват, жените, децата оставили и събират се, направили си плод, где-то да минат водата там и проминали и все. Там, където се слягат 7-те хълма, край дерето на някога буйния извор, пристигат бежанци. 73 семейства през 1809 година. Казвали им четаки, хора, които живеели в чужда, турска среда и говорили техния език. Името им запазила широката улица, край която се издигнали по-късно хубави къщи. Така покрай реката Карасолак израснала цяла махала четаки, която и сега кубейци наричат така. Малко по-късно зад дерето се заселват българи, кордончани. Изследванията посочват местата, откъдето пристигат беженците. Дурмуш Кьой, днес Лазарево, и Косовча, днес Косово-Варненско,
Шумен и Шуменско, ени махала Ново село Сливенско. Помнят старите жители легендата за татарския бей Ку, на чето име било наречено татарското местопребиваване Кубей. Кубей за какво? И когато той е дошъл, този хазяин, тук да живее, видел хубава, прекрасна уда в нашия сарлик или в нашото дере, дето минува през нашето село, той развил голямо поголовие на овцете. И пуснал своята си дъщеря да погуляе верхом на коня, да мине през дерето и да види коя земя той занимава. Когато тя минвала през нашия източник и паднала от коня и там се удавила. Сетне ти казали, че да съберете всичката вълна, тето го имате от всичките овце и закрийте този източник, за който той е проклят този източник. От ранните източници на ногайската топонимия, по изследванията на Скалковски, местността се наричала Куй бой, което се превежда кладенец край път, а по-късно от турски източници съсредоточие център. По изследванията на Радлов, мястото е Кейбей, пак от кримско-татарски, централно село. И наистина, намирайки се на кръстопът през 19-20 векове, Кубей бил един от големите поселения и дълго време съперничал с Болград за център на българските колонисти в Бесарабия. Татарите посрещнали не много дружелюбно новодошлите. Те дори не се заинтересували от имената им, а ги записвали с нови, както те намерили за добре. Вадето Кубей, от тук строгости голяма. Имало татари, да? Татари уже. Трябва да идиш да се запишеш там. Трябва да ти вземат фамилията да ти турят. Вот. И как раз взимат, обявляват, един там от сельсовет ходи по селото и с барабан. Наката кише, вот днеска толкова часа да дойдете, ще има обход села. Ще има като събрание. Вот. И отиват, идат един по един, ти сидят за столом и ги гледат. Иди един с брада, уже сакалы. Сакалы, значи, на брада. Иди един по-дребен, то, как ще му буде фамилията, къса, той късачик, дребен. Ами иди един дълъг, един здоров, ами на то, как ще му буде фамилията, Узун. Узун, значи, дълъг. И тъй перекръстили си. Който куцал. Дето куцал, той ще бъде Топал. Топал. Ами защо не ги записвали? Иначе, наверно, му омръзнало на татарина да пие. Не ще ти гледат тяните фамилии да вземат. Като турецки фамилии. Разбирате. Добре, ами на вашия дядо що дали кара? На нашия дядо той бил силно бял. Да не бъде бял, ама да бъде чер, кара. Наоборот, всичкото противоположности. Ну и кой ще съпротивиш ли? Дошел се тук, ти командват, там турци, тук татари, тъй, що трябва да се слуша, няма какво да се прави. Нашите бояклийци са дошли в Бесарабия от България в началото на 19-то столетие от Шумен. На нас ни казват Велчевите, седне Оневите, значи Дойкините, Калчигеневите, Томевите. Ти са всичките от един род. Всичките носят една фамилия Боюкли. Добре, ами защо Боюкли?
Не знам дали са били много големи мустаки от слово, или мустакати буюк, или биюк. Голями. Едри. Едри повярвам. Може да бъде и така. След заселването на постоянни жители, Кубей е отбелязан на картата като административна единица в 1814 година. През 1819 било образувано Бесарабското българско управление на задунавските преселници и Кубей влиза в състава на Измаилски окръг на българското настоятелство. В края на 50-те години на 19 век той се превръща в един от значителните центрове на българските колонисти в Южна Бесарабия. След поражението на Русия в Кримската война и подписания Парижски мирен договор през 1856 година, южната част на Буджака е откъсната от Русия и Кубей става руски пограничен пункт със своя митница, карантинна застава, пощенска станция и погранични войски. Нашето село се намира на такова географическо разположение, че на кръстом пътя, дето върви от Рейни до Одеса или от Измаила до Кишинев. И от тук се е установило и нашето село. Затова и тук е била на тази застава, дето всичките пътники, дето български, руски и други страни са запирали в нашето село да принощуват, да се отдихнат, но обязателно трябвали да бъдат до 12 дена. Това била този режим. Заставата, значит, обязательно трябвало да минат карантината, се викало. Но тук е бил и Христо Ботев, Раковски и други българи, дето са и се почували и така. Колонистите започват да обработват степта и да произвеждат зърно, да сеят лозя, овощни дървета. Отглеждали буби, овце, рогат добитък, коне, птици. Редят се годините, сменят се поколенията, а основният поминък на селото е все същият. Голямо село е вече червоноармейска е, с почти 8000 жители. Красиво. Особено рано сутрин при изгрев слънце. Хоризонтът алинее, слънцето постепенно изплува и огрява просторите, реката, покривите на къщите, улиците. Природата се събужда, птичките се захласват в песните си, жабите в реката бърборят, петли и кучета огласят дворовете. Някога старите българи обожествявали слънцето и имали обреди за светлината и огъня, който съхранява живота. По традиция селският жител става рано, за да свърши домашната работа. На този фон от песни и звуци започва все повече да се откроява кравешкото мучене. От всеки дом се изкарват крави, които се спускат по хълма, събират се в дола и тръгват на паша. Хлябът и млякото са основната храна на българи и гагаузии. Затова всеки има в двора си крава. Селската работа няма свършване. Започва трудовият ден. Рано сутрин ръководителите на производствени участъци се събират в кабинета на председателя на селско-производствения кооператив за отчет и нови задачи за поставяне на проблеми и решаването им.
Петр Михайлович, значит, какво стана да пашка по винограднику музеята и сега ще вземем саженци и как готовност по посадката. Изорахме 450 хектара, остана 350. Аз мисля, дето до 4 ноември ще бъде всичко свършено. Следващи, Иван Килович, готовност техники, подготовка от ремонта. Значит, собрани са всички дефектовки и известна ли сума требваме на ремонт? За тази година ние считавам, че ние изгледаме 6. В основном всички работи се изхозяйството проведено с нашата техника, хотя и стара, но в будущее дефектовки, как таковы, конкретно ще бъдат съставени в сезон ремонта, а сумма необходимая са уже у вас, Александр. Едно мастерските ние трябва да привеждаме уже до това требване, дето ние строим цели. В принципе, първата фирма у нас уже е готова, завършим всички работи, които трябваше за зимовка ската. Третата фирма остана малко стеклина да се направи. И там тоже всичко е готово да бъде завършено за зимовката. Четвърта фирма още малко имаме със свините да уплътняваме, малко ремонт. И готови са всичките в принципе корпуса. А оболовка сега ще освободи малко техниката за оболовка, оболовката ще свършим. Пехотата ние имаме 4200, остана нас 1050 гектара. Мисля, дека 10 димова ние се справим полностью. Посветление и кончено влаката. Вал имаме 3150 тонн, но слава върви с въвъзка. Имаме разглеждане вече 2000 тонн стекла. По оборки остана 200 гектара. Мисля тоже в таким етапом правят моменты. 1-2 числа да завершим полностью уборка города. Филипп Иванович, я хотел бы уточнить, мы давно не делали эту работу, внесение навоза. Как она у нас? Нас когда се разбира как се провежда работа по внесению навоза. И на колко съвпадает срок главного агронома по уборке города? На днескашен ден насыпен навоз под многолетняя трава уже внесено 30 гектара с нормой 70-80 тонн на гектар. И одновременно провеждаем уборка кукурузы. Аз мисля, че уборката, ако позволят днеска погодата, можеш да закончи. Остана 30 гектара за убиране. Ну и просто равноначально между това пора не закончим. 160 да са дигне изяли. И все, трудами на консервация техниката у бригада. Тази година създаваме синг слово висенспашка да няма. Ну, у нас, по идее, не трябва да има нашата отряд. Защото аз така мощник, ние началахме поръча да занимаваме с тази работа и делото върви неплохо. Спасибо. До 7 ноември трябва да се кончи тази работа. Кубейци винаги са се радвали на добри успехи от труда си, а най-главното е хлябът. 3426 хектара са засяти с ечемик и пшеница. Слънчевите лъчи проникват в класовете, които ядреят и натежават, полюшвани от вятъра. Жито. Не напразно дедите ни са го нарекли така. Жито. Това е живот. Затова за производителите то е свято. Нашите хора дойдоха така със своите традиции и зърнотото у нас святое. Аз в кабинета ми стои 3 колоска светени от църквата и това обнадежва. Значит, зърното у нас се цени и да успокоим хората, ние им даваме 300 гектара, ние имаме тяйното так называемое ЛПХ, где-то даваме последни урожайности. Зимка, да има всяка у нас семья, гарантиран ляп. Кроме общей оплаты натуральной. Хората работают у нас.
Сега е такъв период, че много най-важното се прибира пшеницата и аз виждам даже, че ви сте в такова настроение. За вас това като че ли е празник, именно да събирате пшеницата. Ляп наш най-голям празник, тем более ляп са цени везде. Без ляп и води няма да идете ниде. Сулим biraz gagouša size. Ekmek o altın. Велики алтын ще екмек bizde. Надявам се, че тази работа, колкото и трудна, все пак ви е приятна, защото е ваша работа. Yo bizim işimiz biz onu yapma. Biz yapmadan kim yapacak? Gelmeyecek başkası bizim için toplasın, alsın ekmeği. По-любому biz там топламан. Вие сте млад човек, пък работите тук, да? Кие да оставя колко? Аз ще съм, другите са малко. Някой ще трябва да се остане тук. Зърното е резултат от целогодишния труд на земеделеца.